Здравейте всички, аз съм Готика47 от Водохест TV. Добре, ще на втория епизод от новата поредица на Forager, където аз съм изгубен в гората. И тук има някакъв слайм, който ще ме нападне ли? Най-вероятно да. О май гад, играта обрасва малко. Ние сме дигнали 2 лева извън така записа. Защото аз съм много заребен по тази игра. Много е приятна, много е чил, много е релаксираща. Аз искам да се релаксирам, защото в последно време, както ви казвам, се случват страшно много неща, като например да ме нападат жилета. Не, работим по новото студио, поръчваме някакви неща, сторим, мислим как да упъваме кабели, как да измислим осветлението, като цяло е пълна лудница, но се надявам всичкото това чакане да се заслужава, защото доста усилия заменаха. И все още, почти нищо не е свършено, за жалост. Има още много работа, но аз имам доста капани за риба, защото това значително реши проблема ми с храната, както може би забелязвате. Също би трябвало да имаме много злато, може би. Надявам се, ще видим. А буквално всичките ми боровинки в момента отиват в капани, защото от време на време тези капани се хващат, освен риби, се хваща и пясък. Даже най-вероятно ще направим ето така и ще изберем фиш трапа и ще сложим... Защо не ми дава? Защото нямам дървета. Уау, изхабил съм ги всичките. Да, аз ги сложих да се пекат за въглища. Ето и къде са. Също да, а ако чуете къде са пиретата ни, няма да повярвате, но историята е много забавна. Появи се някакъв скелет и ги уби. Да, когато не гледах. Така че нямаме вече яйца. Много тъжна история. Много тъжна история. Знаете ли коя е една друга тъжна история, мога да ви кажа? Имало едно време един човек и той супер много се набутал, защото не е използвал промокодовете на Gotica47 desktop.bg и UZON.bg, така че да. Да ви напомня, ако пазарувате от desktop.bg, smartwatch.bg, smartphone.bg и другите сайтове от тяхната фамилия, използвайте промокод G47 за 3 или 6% намаление, както и промокода в UZON, който е таен и се крие в описанието. Просто се променя от време на време. Разбирате ли? Сега може да е G48, може да е G49, може да е G50 даже. Ако искате да сте сигурни, вижте описанието. И другото нещо, което да не забравя, най-важното нещо. Тениските се завърнаха, вижте какъв як дизайн. Fortnite. Хората обичат все още Fortnite, нали? Като стана дума за Fortnite, трябва да играе Fortnite, защото доколкото виждам продължават да апдейтват и колкото да е стара игра, винаги има нов контент и не знам да друг батъл реал, който да ми е грабнал вниманието. Също, аз съм тъп, сидя и говоря и записвам вече не знам колко минути, вместо да си отворя чакайте само да се размърдаме. Вместо да си отворя менюто и да цъкна ето тук и да цъкна на скил, защото ще имаме две нови неща, които да апгрейдим. Капаните за риба хващат неща 50% по-бързо ли? Yes. Камъните пускат 40% повече минерали ли? Аз съм гном и еволирам в момента. Yes, добре, страхотно. А това какво е? Всички камъни пускат въглища. О, това ще реши толкова много проблеми. Я да видим. О, защо не се възползвахме по-рано от това? Колко злато ще ми даде? Доста. Е, искате ли да ви дам един портокал? Вижте колко е голям. Най-големият портокал някога. Но като стана дума за портокали и за риба и за храна, така вече би трябвало да имаме поне за няколко. Поне за един. Само за един. Леле, те искат много дървета. Те ма искат повече дървета. Единия искаше 8. Сега следващия иска 9. Нима са го измислили хитро по такъв начин, че да не може да ги спамим? Нима са го направили? Може ли да са толкова долни? Йо, какво стана тука, бе? Всичкото. Салата. Но поне имаме и много риба. Това са безплатни ресурси, които се чуя. Дали можем да ги продаваме по някакъв начин? Аз съм сигурен, че можем да си направим 11 изпечена риба и просто да чупим играта. Уоо, 23 злато. Мисля, че сме добре с златото. Не, не си изморен. Хъпни си риба. О, вижте колко много стами напълня. Също не знам дали ви казах, но за да си направим една от кирките, трябва да хванем 4 ето такива градинки. И ето тук ще ни трябва супер много трет, така че ще пуснем всичко. Някой се изпардя много мазно. Мисля, че някой от нашите приятели много тежко се избомби. Намерихме първия си рубин. Не знам какво мога да правя с тия камъни. Скъпоценни камъни. Добре, да ако дойда на тия пещи, мога ли да си... Колко мога да си притопя? Добре. Мога да направя някакво стъкло. И сега с това стъкло можем да направим ботъл. Интересно. Вижте, имам кокали от скелетите, които се появяват от време на време. Те още не знам откъде идват и защо го правят. Йоу, тук ще дигнахме още един лео. Коли е най-разумното нещо, което може да отключим? Да взема ли гамбата? И взема гамбата. Взимам гамбата. Взимаме гамбата. Всяко? Отключихме гамба.
О, май гад, защо го отключихме? Това иска някакъв Royal Steel. Даже не знам какво е Royal Steel. Поне имаме храна. Може да едем водораслен, колкото си искаме. Аз смятам, че е време да си обърнем половината злато в пари и да си купим още острови. Така го усещам. Също нека сложим още капани. Страхотно. У, пясък. Това е добре. У, пясък. Това е много добре. Това може да го направим на стъкло. Което мисля, че ще е достатъчно за още. Така, стигнахме 44. Но аз мисля, че не трябваше към 60. Така че другите, ще чакаме другите пари да станат. И осъзнавам, че изведнъж острова ни много тежко е обрасал с всякакви дървета, въглища и какво ли още не. Така че спешно трябва да се апгрейдим според мен кирката. Не може да продължаваме да купаем толкова бавно. Просто вие снявате никакъв представ. Аз кътвам епизода, обаче той е доста дълъг по принцип. Забравихме да си вземем бъфа. Така, ето че идва и момента за новия ни остров. Може да си купим. Ето този, който е огромно дърво. Надолу можем за 80. Тук стават, знаеш, много скъпи. Така че 80 звучи като нещо, което е постижимо. Така че, айде още острови. О май гад, това са някакви репи. Получихме шапка? Добре, отключихме някаква шапка, която не знам как да взема. Но нас не трябва мост. Не, нямаме дървета, не! Едно, две, три, пет. И се надявам, че така ще стигнат. Тук ще сложим един мост насам. И ето тук два моста. Перфектно! О, виж колко неща хващаме. Да, колко яко. Някоя друга риба. Няма значение, поне имаме храна. Това е хубаво. Оп, още нещо хвърляме. Още водорасли. Поне може да едем водорасли на корем. Какво става тук? We're amazing and we love you. Интересно. Ряпи. Ще видим какво ще направим с тези ряпи. Репи? Не знам. Каква е следващата ни цел? Мисля, че трябва да се апгрейдим кирката. Или може да направим и лопата. Защото знам, че с лопатата може да се изкопават някакви неща или да се сеят неща. Аз не знам какво ще сеем. Какво въобще можем да сеем? И как се сее въобще? Но всъщност, я да видим какво има тук. Освен... Оу! Първи път му ударих в тази игра. Добре, няма значение. Всичко е наред. Ние ще оцелем. Надявам се. Да, ще оцелем определено. Том тази риба не хилва. О май гад, толкова удари мълния. Това пич го удари мълния. Ти си точно човека, който чаках. Да. Натуралните ресурси биват изкопани от малки глупаци с кирки. Аз не знам за кой говори то. Трябва ми да ми донесеш два торчбъга, за да ги пазя и да не ги наранят. Добре, той иска два торчбъга. Това знаете ли защо е лошо? Защото на нас не трябваха торчбъгове, май за... Дядка, ти ли пръдна? Да, както казах. Трябват ни торчбъгове за нашия апгрейд на кирката. Ми е чудно, какво ще ни даде този приятел? Мога ли да влезна в къщата му? Мога! Интересно. Какво има тук? А, може да си променим героя? Как ли може да изглеждаме? Как изглеждаме най-добре? Аз смятам да се превърна в слайм. Живота ми е хубав, след като се превърнах в слайм. Само това ли беше, тук мога да се преобличам? Окей. Окей. Значи намерихме шапката, която отключихме по-рано. Инвентара ни е пълен, това е лошо. Но всъщност може да го разчистим, като просто изядем някои от тези глупости. Така, сега колко стъкло можем да направим? Не можем да направим стъкло, защото има супер малко пясък. Това е много тъжно. Една от идеите ми в момента е да изкопая 100 000 от ресурсите, които имам на този остров, за да получа някакъв експириенс и да вземем някакъв як скил, надявам се. Защото, за жалост, гамбата, която взехме по-рано, не върши абсолютно никаква работа. Преди просто причина, че, разбира се, нали, нямаме как да направим този Royal Steel или каквото и да е там. Мисля, че е много важно да си направим вече няколко или поне един вал, защото инвентарът ни постоянно е пълен. Така че трябва ни 300 мана и колко тухли бяха? Нямаме въглища за тухли, много тъпо. Добре, нека да изкопая малко въглища тогава. Според мен трябва да вземем ония апгрейд, където всичко ни дава въглища, защото така ще спестим всичкото това време, което е за разходване в къртина на въглища. Просто не се струва май. Сега е вечер, имаме тези светулки, които трябва да хванем между другото. Това е нещо много важно. Това желе ли? Защо ме напада желе? Аз съм махал така. Я да видим всъщност този буркан, ще можем ли? Оп, мога! Супер! Добре, имам един ботъл от торчбък. Трябва да ги събера задължително и двете, така ли? Задължително трябва да са и двете. Но от може да намерим още един всъщност. Давай желе, дай ми експириенс, точно така, браво. О, скелет! Какво нападаш ти, бе? Дървото ми ли нападаш? Я умри. Ха, да. Чакайте бе, чакайте, че успеем ли? Да, можем да направим един ботъл. What? Намерих котва? Намерих цяла котва? Какво се прави с котва? Към... Взимам шишето и идвам и хващам тази буба. Бам! Сега вече имаме два торчбъга и ако говоря с нашия приятел, мерси много за гадинките. Страхотно. Какво ще ни дадеш? А, може да задържи тези магически скрувове.
какви са тия друид скрулове? А, вече може да имаме такова на главата. Тия скрулове? Spans natural resources around you. Интересно. Да ги изпробвам ли? Ако застана ето тук. Ако застана точно тук. Ако застана точно тук и ги пусна. Йоооо, това беше грешка. О, не. О, не. Това е хубаво, това е хубаво. Ще ги запазим, ще ги запазим за някаква друга зона. Нека да не бъдат използвани. Нека ги махнем от тулбара си. О, не, това е много прецакващо, май. Да, знам, че инвентарът ти е пълен. На мен мозъка ми е празен, обаче. Трябва ни още тухли, май. Ще крафнем още тухли. Трябва ни сейф. Трябва да разчистя малко остро. Това е като унази карта в The Binding of Isaac, където като я пуснете и цялата стая се пълни с пуп, но тук се напълни с дървета. Така че ще трябва да разчистя малко поне ето тук ъгъла, за да мога да сложа някъде тук сейфа. Чудно ми е дали мога да... Дали мога и тук да сложа една платформа и да сложа върху нея самия ваут. Също не можем ли да крафнем най-после ваута? Да, можем. Мога ли го сложа тук? Страхотно. И сега? О, мога да прибирам неща в него. Какво е това, бе? Анкър. Това ваут събира само 6 неща, моля. Добре, какви са най-странните неща? Това няма да го използваме за сега. Това няма да го използваме. Това. И тук имаме ли някакви неща, които почти никога не ползваме за нищо за сега, май? Може би кокалите. Може би кокалите. Но страхотно, вече имаме един ваут, така че поне... Оу! Какъв беше този звук? Но поне до някъде... Аф! Как ще изчистя сега това цялото нещо? Добре, ще отида да изпека всичката си риба, за да си изчистя инвентара. Това е първото нещо. Второто нещо, ще отворя тази пещ и ще видя, че нямаме въглища май. Но се сетихме, че имаме левел вече. Така, skills. Ето гледайте сега перфектната идея. Всички камъни дават въглища. Смятам, че това ще реши проблема ни. Това ще реши проблема ни. Защото ако трябва да сечем дървета и да ги правим на въглища, това звучи нереално. И съм сигурен, че в тази игра има някакъв много щупен скил. Три схема, където, нали, може би не съм направил, но съжалявам, аз не съм развършвал играта, за да играя по най-оптималния начин. Но играта е научил. Аз съм много щастлив, че играя. Животът ми се промени. Даже се чуя дали да не искам. Как си хъмгри, бе? Не мога да минавам даже да си убирам нещата, разберете ли? Аз искам още капани, защото всъщност искам ли да направим лопата и дали с нея може да взимаме пясък, защото нас не трябва страшно много пясък в момента. Ми е чудно дали лопатата работи по този начин. Може да пробваме. Хоре, не може да минем до капаните даже. Добре, трябва ни супер много желязо. Така че идваме тук и всъщност снимаме ли някакво желязо? Имаме 6. Проблема ни бяха въглищата. Интересно ми е дали въглищата дават бонус въглища, когато го чупим. Това са си доста въглища, май. Добре, поне се връщаме някакви въглища, реално събираме, просто докато стоим. Ако мога да дигна още един лево, това ще е хубаво. Оле, тия дървета! Айде, 15! 15 спуснахме да се пекат. Надявам се, че ще стигнат всъщност. Сега ще дадем още въглища от тези тук. Това би трябвало да е и много въглища. I should eat. Ей ти, папа и рибка. Просто като издем 3 риби и вече сме готови, разбирате ли? Готови сме за нови приключения. Само с 3 риби. А вижте колко много капани имаме. Някои от нещата даже май добре да ги оставя под земята временно. Така, все още не можем. Аха. Така, взимаме това желязо. Идваме тук, искаме една лопата. Надявам се, че тази лопата се струва, защото иначе ще съм много тъжен. Оле, колко много дървета! Дайте да ги сечем, да може да се минава поне. Защо пък да не сложим още капани, а? О! Окей. Okay. Да, определено искат повече и повече ресурси, когато ги стаквате. Измислили са го как да не се абюзваме. Но все още смятам, че е по-добро решение да ги използваме тях, отколкото да използваме боровинките, защото поме даем боровинки, като мога да ги правя на капани. Само чувам някакви тия крави супер много пардят. Чакай, ти какво искаш да ми кажеш, бе? А, то си мисля, че експлоатацията на ресурсите все още продължава от някакви тапаци с кирки. А, трябва да му донеса с 3 саплинги? Какво е 3 саплинги, бе, бро? Чакай малко. Не ми казвай, че сега тези ще пускат и 3 саплинги вече. Как се взимат 3 саплинги въобще? Дали от дървета? Между другото, забравих, че дигнахме левел. Много съм разсеян. Така, нека видим дали има нещо опнато. Мисля, че е време да отключим ледъра, за да видим дали няма да ни даде нещо различно. Така че, боинг, кой е това? Имаме и други апгрейди. Unlocks Hammer, Unlocks Royal Steel, Unlocks Royal Clothing. Аха! Ето тук се отключват новите неща. Имаме boots, окей, тук са апгрейдите. С това се струваш, защото сега имаме апгрейди. Или поне се надявам. Дай ми пясък. Пясък. Чакайте, всъщност стана дума за пясък. Ние можем ли някакво стъкло? Трябва ни още много. Оле, колко много дървета, само ми пречат. Защо? Защо така? Надявам се, че лопатата ще ни помогне. Надявам се. О, преди почуваме доста желязо.
мисля да направя едно нещо и то е да притопя, мисля, че всичкото си злато или по-скоро половината тук, да, половината тук или по-скоро, да, както и да е. Не го нацелих, но плана беше следния, да се направя малко пари, за да мога да купя може би още един остров. Не знам дали това е добра идея, но ще го направим, защото повече остров, по-голям шанс за някакви шантави неща. Топич, все още не разбирам какъв му е проблема и как работи въобще. Това са тия саплинги. Как да взема саплинги? Това го забравихме също, че е тук. Dig up dirt and plant crops or find items. Добре, сега може да копаем. Охо, значи бях прав. Можем вече да валим пясък, това се струваше. Добре, вече най-големият проблем мисля, че е решен. Уоу. И мисля, че тук няма да се спамват сега неща. Добре, най-важното нещо. Стъкло ни трябва спешно. Сменяме на кирката и продължаваме да къртим. Добре, открихме схемата, открихме схемата. Тук вътре ще разкопаем по някакъв начин, за да може да не се спамват толкова много неща. Надявам се, че като копая по земята не се спамват неща, защото малко ми е тясно, няма да беше. Да знам, че си изморен. Хъпни си рибка. Сега копаем пътека. Тук дали има нещо? На някои места май не ми дава да копая. Ето тук е кръсното. Окей, още пясък. Когато се кефиш на пясък. Тъпото е, че май няма да намерим достатъчно бързо светулки. Аз исках да се апгрейдна кирката в този епизод, но ще видим всъщност. Ще видим. Зависи колко време ще разцъквам. Много ми е чудно какво ни очаква натам, защото тази игра е имала супер много апгрейди, доколкото знам. Откакто аз играх последно. Така че би трябвало да ни очакват много интересни неща. То капан тук даже не мога да го видя от тъпите дървета. Цял епизод чистим дървета, направо не мога. Ние не бяхме ли отключили всъщност маркета? Който да, нямахме ледър за него, това си спомням. Нямахме ледър за него от самото начало. Ние не отключихме преди малко ледъра. Как се прави ледър? Трябва ни хайт и тред. Окей. За хайт най-вероятно трябва да убивам животните. Ще ми дадеш ли хайт, крава? Йоу, добре, тази крава ни даде хайт. Живота ни е хубав. Другата крава къде се скрива? Ела тук, крава. Трябва да си поговоря с теб. А, така, съжалявам. Достатъчно време се охрани. Мисля, че взех нещо. Някакъв рубин. А тук може да направим слайм уалет, който между другото съвсем скоро ще направим. Точно така. Ай сега ще направим един слайм уалет и парите ни би трябвало да струват повече, доколкото се спомням. Това най-вероятно ще прецака другия ни апгрейд, но няма значение, не интересува. Цак, така, точно така, върнем материалите и тоя слайм уалет ще се прави, да, доста време, няма проблеми. А сега докато е ден, ние трябва да се възползваме и да съберем възможно най-много стъкло, за да си направим бутилки. Защото без бутилките, това скопането е много тъпо. Добре, днеска не ни върви много с пясъка май. Так му го казах и чай да го пуснем да се пече. 3-3, който да. Този слайм уалет все още се прави. И доколкото разбирам, така парите ни ще струват повече, каквото и да значи това. Всичките голденингати, които можем да положим. Така, всички айрон, който може да претопим. Страхотно. Не знам дали ще ми повярвате, но... О! Ще да кажа, копая... копая пясък от толкова време. И изведнъж... портмонето ми падна в ръцете. Имаме ли стъкла? Макс 3, браво. А всъщност като стана дума за стъкла е тук, можем ли бутилки? Колко? Само една. Чакай, ние нямаме тред. О да, ние нямаме тред, защото го изхъбихме по-рано за това, но сега ще можем да направим 16. Така че, добре. А ето още пясък, страхотно. Още пясък. И сега, когато съберем още пясък, ще направим стъкло, ще направим бутилки. Накрая с тия бутилки, като стане вечер, ще можем да хванем светулки. Ще може да ги използваме и да си направим по-хубавата кирка, която много се надявам да се струва всичката тази занимавка, защото иначе много ще плача. Да дойдем тук. Всъщност ще изготвим всичко месо. Всичкото месо, за да ни хабим място в инвентара, тъй като. Ето тук е една бутилката. Тук най-вероятно има ли? Няма пясък. Не искаме ли да крафтнем ледър, защото с ледъра май може да направим... О, не, ледъра! Не, тази игра е толкова нечестна. Вие шегувате ли са, за да направим хубавата раница, ни трябват 5 ветулки в бутилки и 20 ледър. Добре, определено няма да тръгнем за там. А това какво иска? Иска 20 стъкло и 5 топаза. Добре, ако съберем 5 топаза, мисля, че стъклото може лесно да го достигнем. Особено след като имаме вече лопата. Пиши, че може да намерим предмети, ама аз не се чувствам много голям късметлия. Ами ако се направя 10 койна... Е така да го пуснем това да създава койнове, за да може да купим поне още един остров. Нека, може ли да спра да си бия капана? Да спра да прибивам капана? Хора, цял епизод не мога да изчистя всичките тия дървета, които се появиха в базата ми. Господи мой! Хора, цял епизод не мога да изчистя всичките тия дървета, които се появиха в базата ми. Просто лошо ми е. Не знам даже колко дървета притежавам вече. Много ли са? Има 80 дървета. Господи мой. И някакво желе ме напада. Желе, махни се бе, човек. Остави на да живеем. Така, махай се. Чакайте, вече не издържам. Трябва да го направя. Кое е новото? Кое мога да купя въобще? Кво? Всички са скъпи. Кво? Не, 320, 270, 280, 270. Би трябвало да ги... Ще ги стигнем ли? О, но. Правим го така. През това време идваме тук.
пускаме всичките готин ингати, които може да направим. И търсим още. Има ли още готин ингати? Не. О, това ще е лошо. Дано да ни върже. Дано да ни даде някакъв остров, който има злато на него. Защото ще може да използваме скрула. Да се възползваме от него, май. Като само дума се възползваме от нещо, извънш бам, левел. Добре, мисля, че ще стигнат точно, може би май не. Май няма да е. Май няма да смогнем. Но както и да е. Нека видим какви скилове имаме. Ей, това според мен трябва да вземем за Royal Steel, да видим как се прави този... Или всъщност, това какво е? Дали да вземем алхимията или да вземем ето това. Най-вероятно ще вземем ето това. За да може да отключим хамъра и още няколко неща. Уоу, смелтинг. Тази игра е доста дип. Тази игра започва да става прекалено дип за нас. Ще можем ли да си купим още един остров? Ще можем ли да купим още един остров? Ле-ле, тоя Royal Steel иска рубини, емералди, топази, аметисти и стома... О май гад, иска от всичко по-малко. Окей, това е доста рядко. Не знам как ще го направим. Окей, мисля, че можем да купим един нов остров за 270, който е... Какъв лабиринт се едно? Окей... Еми хора, аз смятам това да е края на този епизод. Надявам се, че ви е харесал, ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала. Да ми оставите коментар какво мислите за играта и да ползвате промокодовете, това е най-важното. Така че да, ще видим какво следва в играта малко по-нататък. А сега, бай-бай, да гледате ето тези други клипове, които най-вероятно виждате на екрана в момента, защото иначе кралата замена, вие сте виновни.